Благодарните хора се грижат по-добре за себе си. Според едно изследване, онези, които всеки ден записват за какво са благодарни, спортуват час и половина повече от онези, които записват тревогите си. Според друго проучване, сред възрастни с вродени или придобити нервно-мускулни нарушения, онези, които всяка вечер записват своите благословения, заспиват по-бързо, спят повече и се събуждат по-освежени. Това е факт. Но има надежда. Всеки има списък с здравословни навици, които иска да придобие. Тази седмица придобийте един. Всеки ден да прекарвате няколко мига в мълчание, докато изброявате своите благословения. Доброто поведение е резултат от добро отношение.